това първи да достигне до топката. Оттам вече може да стане много неприятно за Бариос. Бран Перея. Удар с глава на Даниел Генов и резултат е открит. Сякаш от нищото дойде това подаване от фланга. Даниел Генов бе оставен абсолютно непокрит на границата на вратарското поле и с глава дава изключително важен аванс на Ботев Враца. Минутата е 2. И Кува, ето отново подаването. Марко Мажуга бе в засада и показа със своите действия, че няма намерение да играе с топката. Големия въпрос тук е дали и Брайан Перея бе в редовна позиция. Иначе отиграването на Перея, след това и удара с глава на Даниел Генов. Абсолютно безапелационни, много качествени попадения.